Уважаеми колеги, ще се опитам да говоря като учен, който и не е само практикува, но изучава психоанализата. Психоанализата е една много широка дисциплина между психологията, медицината. Аз обичам да я разглеждам обаче като една еволюционна наука и затова, когато става въпрос за трансформации, днес ще се опитам да ви представя най-фундаменталната част от трансформациите, а това е, че всеки един от нас, всяко човешко същество, притежава в ума си една машина за трансформации, която работи несъзнавано, т.е. в огромна степен независимо от него. В психологията и психоанализата ние се занимаваме с тази част на човешкия мозък, която е много странна, тя е отвъд материалния субстрат, въпреки че знаем как работи мозъка, какви части има и така нататък, но ние се занимаваме с ума или казано с по-стара дума, с душевните процеси, с душата. Днес използваме думата психика, така че мислете за психичното. Човешкият ум, т.е. психичното, всъщност има, според мене, три много важни задачи. Тези задачи е да си създаде колкото се може по-стабилна, относително стабилна представа за това какво представлявам аз, представа за себе си. Втората задача – да си създаде относително стабилна представа какво представлява обкръжението ми, т.е. какво представляват преди всичко в началото другите хора, които Фройд нарича с много стар латински термин обекти, тези, които са срещу мен. И третото нещо е да си създаде една относително стабилна представа какво е реално, какъв вид реалност. Това са три еволюционни задачи. Те продължават. Те са еволюционни във всеки смисъл на думата, не само от развитието на нашия вид, обаче за всеки един човек. Нито един човек на Земята не се ражда с готови тези представи. Те се формират по време на психичното ни развитие, по време на порастването ни. Те не са дадени за човека. Това е много интересно. Те не могат да се изграждат от човека в самота. Те се случват само благодарение на интеракциите с другите хора и с обкръжаващото. Те, както ви казах, бидейки еволюционни, се постигат, разбира се, за да може да се съществува изобщо. Тоест, те са толкова същностни за човек. Така че това, което казвам сега, да се трансформира и да имаме апарат за трансформация в ума ни, е най-същностното нещо на човешкото същество. От него проистичат страшно много функции на мозъка и на ума. Например, мисленето, вярването, говоренето. Ще трябва да дам един пряк пример за трансформация, за да стане по-лесно. Преди няколко дена сънувах един сън. Най-класическият модел за трансформиране, създаден от Зигмунд Фройд, е теорията за сънищата и как преживяванията, които са както психични, така и телесни, се трансформират в едни картинки, образи и чувства, които всички ние познаваме. Всеки един от нас е способен да сънува, дай Боже, ако в много редки случаи има функционално нарушение на мозъка, когато не може да се сънува или други теми, но обикновено човешките същества могат да сънуват спонтанно и са способни на този вид трансформация. Аз сънувах следния сън. Преди няколко дни сънувам при зори някъде, че съм на конференция, че на тази конференция има една дама, много симпатична, влиятелна, тя в моите представи е академик, в смисъла на академик, член на какво? На БАН. Тоест повече от професори. И тази жена от време на време взима думата. Значи някой говори, тя след малко взима думата, изказва се, пак така някой говори, пак тя се изказва, пак някой говори, пак тя се изказва. И в края на съня ми, преди да се пробудя вече утрин, когато трябва да стана, разбирам, че тази жена е майката на един мой пациент. Оприличавам образ. Това нищо не значи. Това не значи, че съм сънувал точно този човек. Това е още една асоциация, която... Този сън не е съвсем истински сън. Тоест, най-хубавите сънища са тези, които са напълно неясни. Но този много подходящ, за да ви покажа как се трансформират преживяванията. Съня ми е плод на конкретно преживяване.
Същия ден бях написал на моя приятел Росен Стоянов имейл, защото закъснях да се регистрирам за тази конференция, с темата си и с известно неудобство, че съм закъснял, с известно чувство за вина, че не съм мислил достатъчно какво да кажа и с известна несигурност дали изобщо ще мога да участвам, пък някакси ми се иска да участвам. И написах това съобщение. Той ми е отговорил бързо, но аз още не съм видял неговия отговор. Тоест не съм спокоен по тази тема. Много обичам да слушам аудиокниги и винаги спа с аудиокнига в ухото си. Аудиокнигата, която слушам в момента на този сън, е книгата Ancestors' Tales на професор Ричард Докинс. Ричард Докинс е, знаете, оксфордски препод, няма какво да ви казвам кой е Ричард Докинс, най-големият еволюционист в момента в света и много сериозно запален човек, който аз следвам, поддържам, комуникирам с. В неговите книги той чете сам книгите си и неговата съпруга, която се казва Лала Уонт. Нейният глас се включва от време на време в ключови моменти. И вече се сещате, че когато тя се включи, аз сънувам тази дама, академичката, защото нейният глас е много изнесен, аз ем си спа, ем регистрирам това, което се случва. Т.е. трансформирам чудесно в образи този инпут, който идва от конкретните сетивни преживявания. И тя има много по-ясен изнесен глас, докато Ричард Докинс, нали, чете монотонно и аз тук съм в по-дълбокия сън. Съня е машина, която има една много важна еволюционна цел. Да не те събуди, да продължиш да спиш. Съня поддържа спането. Ако стана твърде тревожен, се събуждам и край на сънуването. Нали разбирате? Това са провалените сънища. Кошмарите са провалени сънища, защото емоцията е твърде голяма, не може да я трансформирам. Когато обаче кошмара се превърне в екшен, където ти продължаваш да се движиш, да ходиш, краката ти тежат, но все пак бягаш, знаете всички тия преживявания, тогава все пак продължаваш да спиш. И аз тук продължавам да спя. И от време на време тази дама. Много ясно виждате стимулите за този сън. Чувствам се леко напрегнат, виновен и тук и обяснението. Защо се появява майката на моя пациент? И това е един пациент, който имаше изключително тежко състояние и който аз лекувах много дълго време, повече от 8 години. Той приключи терапията си по такъв начин, така наречените незавършени терапии. Неотдавна имах телефонно обаждане от неговата майка, която каза: много мило, професор Тодоров, много моля, помогнете, дайте нещо още да помислим какво може да направим. И аз бях много активно ангажиран, смислен как сега да се обърна към други, така някакви фантазии, други мои колеги в Англия, където има една вече такава специализирана ситуация, където не. Тоест, този образ, естествено, е образа на моето чувство за несигурност, моето чувство за вина до известна степен, за несправяне. Виждате, също трансформирам през този асоциативен образ на жената, която се появява. Мисля, че това съвсем ясно илюстрира как човек, без да е съзнателен, т.е. без да е буден, в него работи машината за трансформации. Машината за трансформации за човека работи във всяка една сфера, в сферата на сънищата, в сферата на езика, в сферата на изразяването ни чрез рисунка, друг вид творчество и така нататък. И сега много е важно как се комуникира. Естествено, че за всяка комуникация има определен път на трансформация. Фройд ни е дал този дълбок инсайт, да се опитваме да търсиме и все повече да рафинираме неговите прозрения за това как самия несъзнаван ум на човека, чрез определени закони и правила, и тук идваме, разбира се, до структурализма, да търсиме граматиката, да търсиме законите и правилата, чрез които се извършват определени трансформации, чрез които можем да интерпретираме поведението на хората, съдържанието на техните сънища, емоциите и така нататък. Разбира се, това е много близко от тук нататък, знаейки някои от базисните трансформационни принципи и закони, до пиара, до рекламата, изобщо до днес, до съвременните комуникации. И разбира се, тук вие може да намерите много професионални връзки и по-конкретни последици.
Аз искам да кажа, че за да може един човек да трансформира несъзнавано каквото и да било, той трябва да има психичен апарат. И този психичен апарат ние не знаем точно къде се намира, това е много хубаво. Все още не сме сигурни къде е неговото анатомично място. В главите ни е всеки случай, но точно в коя част, разбира се, тя е комбинаторика. Но този психичен апарат, за да извършва тези трансформации, за да можем да сънуваме, така да се каже, се състои от тези неща. От една първоначална представа за мен, за разлика от не мен нещата, която е чисто афективна. Аза са сетивните ми преживявания. То е наследника на тези еволюционни сили, които се наричат инстинкти. То обаче започва да се свързва с обектния свят, със света навънка, и през това нещо се създават представи за аз и обектите. Има една много важна система, системата на привързаност, чрез която взаимодействаме с така наречените грижещи се фигури, която е доказано много ясно, че ако имаме сигурна привързаност, т.е. имаме вътре в себе си образ на родител, който е емпатичен, отговарящ на нуждите ни и така нататък, ние можем да регулираме добре тревожността, преди всичко, но и другите емоции. И един специфичен апарат за произвеждане. Не дайте да четете конкретния разказ тук за този апарат, защото съм използвал мисленето на един британски психоаналитик, което разбира се е усложнено. Аз ще го разкажа съвсем принципно. Тук някъде са тези сурови сетивни усещания, които могат да бъдат тръпки в тялото ни, елементи от възприятието. Са неща, които не можем, регистрираме, но не можем ясно нито да определим, нито да формулираме и така нататък. Трябва да имаме вътре в себе си представата за сигурна привързаност, за някаква връзка с друг човек, т.е. представете си образа на грижещата се фигура, която наричаме алфа функция. Тази функция е много ясна за всеки един човек, който е гледал отношенията между майка и бебе, знае, че когато бебето се разплаче, майка му го гушка и се превръща в един апарат за трансформиране на емоциите му и апарат за интерпретация. Няма нищо, болите зъба, няма страшно, сега навън е тъмно и така нататък. Това е веднага. Тази наречена алфа функция ние интернализираме в себе си и можем след това да си я прилагаме несъзнавано. Тя спонтанно излиза в нас. Тя е система за свързване между едно и друго нещо, между представа за едно, представа за друго. Тук се появява протосимволизма. Тя формира един по-стабилен апарат за трансформации, който наричаме апарат за мислене на мисли, за сънуване, за произвеждане на символи. И чрез това нещо се стига до произвеждане на конкретни сънувания, фантазии, размисли и така. Емоциите в този случай, по този път на психиката, могат да бъдат долавяни и разбирани. Т.е. мога да разбера дали съм тъжен, дали съм щастлив, дали съм превъзбуден и така нататък. Има и друг път обаче, когато всичко това се проваля. Този път е свързан с липсата на такъв сигурен контейнер, който да може да извърши тази съдържаща функция. Тук може да има много причини за това, че някой е отрасъл без никаква грижа или е отрасъл при много неблагоприятни. Тогава се появяват атаки срещу свързването, нарушават се символните връзки. Апарата не е апарат за съдържане, за свързване, а се превръща в апарат за евакуиране на чувства, мисли и така изваждане от себе си. И крайната форма на това нещо е вместо символизация, вместо възможност за трансформация, соматизация. Всички соматични заболявания, от най-елементарните схващания на краката до, разбира се, алергиите или ако искате до инфаркта, който е върховна степен на соматизация, върват по този път. И на мястото на разбираемите емоции се появява един постоянен стрес, който този автор, който се казва Уилфред Бион, нарича безименната заплаха, the nameless threat. Още веднъж, човека е снабден еволюционно с апарат за трансформации. Когато той работи добре, ние можем да сънуваме. Съня е метафора за всяко едно нещо, което от нещо конкретно се превръща в някаква форма на разказ, в някаква форма на текст и в някаква форма на символ.
Разбира се, разказа не е директно изражение на това, което е стимула за него, и това е системата за трансформация. Тя си има определени правила и принципи и те могат да бъдат прилагани и отвъд работата с отделния човек, с конкретната психика.